темата за вътрешното дете, за раните от детството. Интересна тема. Кажи ми, кое теб те доведе точно до тази тема? Накратко, когато хората завършат тест, тридневното сертификационно тест, те просто имат друго излъчване, друго изражение, друг светоглед. И това е защото по време на семинара те работят върху скелетите в гардероба, аз така им казвам. Работят върху това, което им е натежало. Има практики, има групови, има индивидуални практики. Те дори практикуват с други като тях, неопитни, учещи се в момента практици. И въпреки това, резултата е просто неописуем, много добър. И това е благодарение на тест, който ги отвежда точно до ранните детски травми. Тези, които абсолютно всички хора имат. Вероятно, твоята аудитория сигурно е ходила, може би, на констелации, на семейни констелации. Това е много популярно в България, не толкова тук в западния свят. Сигурно са чували как трябва да се оправят отношенията с баща, с майка, да намерят помирение, да им простят. На някакво ниво те са им простили, обаче ако на човек му е трудно да спре вътрешните обвинения към някой от родителите или към и двамата, или може би към тези, които са го отглеждали, ако не е отгледан от родителите. Или ако не може спонтанно да му бликне благодарност и любов, ето тук има заробено нещо.